много, наистина много. Има много безработица и много кражби. Това са много теми, които в момента няма да засягам. Аз искам да седна една друга тема, пак е свързана с България. И това е природата. Преди време, мисля, че беше първата стачка, може да се лъжа, но имаше стачка за Ираклис. На тази стачка много българи, много млади и хора на всякаква възраст се събраха и се обединиха за едно, за да го спасим. След като Бойко Борисов слами глава и каза, че забранява строежите, в момента се върнаха на власт нови хора. Нови политици, не хора. Върнаха се нови политици, а не хора. Стари са! Стари са и се вършат и ние дахме шанс социално и трябва да мълчим. И това, което имам предвид, е, че след като БСП се върнаха, те отново започнаха строежите на Ираклис. И ние имаме такава невероятна страна и такава невероятна природа и вместо да подкрепяме растежа и развитието и зеленината и ние в момента правим строежи. Трябва да се хванем за главите да потънем от срам земята. И не ние, а политиците, които не са хора. Чух различни мнения срещу различни партии, но нека не се заблуждаваме и излезем от тези илюзии. Всички партии са еднакви, всички партии са контролирани от немалко икономически кръг. Сами виждаме, тези хора от БСП казват следни неща, които те не искат да ги казват. Сами виждаме, че те вземат решения, които въобще не ги искат да ги вземат, но някой им го казва. Това трябва да ви стане ясно, че всяка партия се случва. Нито една партия няма представлява вашите искания и няма да ви защитава. Всички са марионетки и това беше една много добра крачка преди 200 години, когато хората измислиха представителната така наречена демокрация. От 200 години насам човечеството не е прогресирало в по-демократична форма да се управлява. Сега целият свят започва да говори се повече за това, че народът трябва да взема решенията, че трябва да живеем в истинска демокрация, която е пряка демокрация, и че ние трябва да вземем все повече и повече всички решения. Какво ни пречи да се борим поне няколко пъти в годината ние да вземем решенията чрез референдуми? Само не лъжа, че е било много скъпо, че е било много трудно, но ние може да ги правим по интернет, може да ги правим на площада, може да ги правим по почтата и да излиза почти безплатно. Затова искам да кажа, да спрем с илюзиите, че някоя партия ще дойде, ще направи, че някой лидер ще излезе и ще оправи народа. Всичко зависи от нас и от това ние да не искаме да участваме в решенията. Защото докато оставяме една малка олигархия, което означава всъщност представителна демокрация. Олигархия означава малцината вземат решенията. Демокрация означава власт, народ. Следователно народа трябва един ден да взема всички решения. Дали това може да стане някога, зависи от нас, дали днес ще почнем да искаме да вземем някакви решения. Това е единствената реална борба за мене.